Здравейте, приятели! Отново сте в каналът Софрата на мама и днес приготвяме тези нежни питки. Направих ги в квадратна и в триъгълна форма с два вида пълнеж, с яйца и сирене и с спанак и лук. Много са лекички, изобщо не ти става тежко на стомаха като ги хапваш. Вижте, има само две тънки кори, една отгоре и една отдолу. Не са и мазни, използвах само малко зехтин при замесването. Идеални стават за закуска или за следобедно похапване за децата след училище. Как ги приготвям? В 100 мл топла вода слагам по една супена лъжица суха мая и захар. Оставям на страна да шупне. Ще замесвам в хлебопекарната. Може и на ръка, разбира се, но така е по-лесно. Изсипвам шупналата мая в купата, добавям 80 мл зехтин и едно яйце, 380 г брашно с набухвател и една хубава щипка сол. Включвам на програма месене за 10 минути. След замесването оставям тестото да си почине за 20-30 минути и след това изваждам на набрашнен плод. Оформям на дълъг фитил. Разделям тестото на 12 равни части. Всяка част правя на малка топка и поставям в набрашнен съд на разстояние една от друга. И ето така, с магията на киното, 12 топчета са готови за секунди. Поръсвам отново с брашно и покривам с кърпа. Оставям ги на страна да си починат за 1 час, преди да започна да ги разточвам. През това време си приготвих плънката. В малко зехтин задуших глава лук с спанак. След това подправих с сол, черен пипер, лют червен пипер и сумак. След 1 час тестото си почина и започвам да разточвам внимателно всяко топче на малък, тънък диск. Работя внимателно с тестото, защото е доста деликатно. В средата поставям по 2 супени лъжици плънка и затварям на триъгълник. Избирате 3 точки от диска и ги събирате в средата. След това прищипвате страните хубаво, за да залепнат и да не ни изтече плънката. Можете да ги оставите така страните да си стърчат, но аз предпочетах да ги притисна надолу и след това внимателно разнасям плънката да стигне и до ъгълчетата. Така приготвих половината тесто. Поставям в тава с хартия за печене. Включвам фурната да загрее на 200 градуса Целзий и намазвам питките с яйчена баня. Пека за 15 минутки или докато придобият приятен червеникаво кафяв цвят. През това време продължавам с останалите 6 топченца тесто. Тях реших да ги направя в квадратна форма и да ги напълня с яйца и сирене. Затварям ги на същият принцип, само че вместо 3 правя 4 страни, които залепвам в средата. Първата партида питки са готови. Аз използвам същата тава и фурната, докато е загрята, да изпека и останалите. Намазвам и тях с яйце и ги изпращам в фурната да се пекат. Виждате ли, приятели, колко въздушни и мекички пликчета се получиха? Непременно опитайте да си ги приготвите и ако тази рецепта ви хареса, не забравяйте да харесате видеото и да го споделите с приятели. Довиждане и до нови срещи!